Здравейте хора, днес играем CS, Counter-Strike, т.е. И снимаме с Haxor. същия. Аз се пише G-Power в играта. От сега ви казвам, че съм си нуб. В момента наблюдаваме някакъв си. Някой си беше фърлямката. Ела от съта. Къде? От съта е. Къде си ти, бе? От Аз тук съм да... на ярд съм аз. Добре. Тук. Има камп метър. Да. Което е тъпо. Не ме питайте за IP на сървъра. Няма да ви дам. Къде е? Аз съм на бето. Аз съм на още. На ярд. Обстрелват ни като луди. И ме килна. Да. Лагва ми малко, понеже снимам. Аз като големото проси ги кампа. Наблюдавам те. Его от САВП Харцо. Не може да бъде това. Ламерчето. Аз тръгвам към Б. Той аз те па. Жалко, че няма АВП, ако има АВП няма ги остават. Фраг да си вземат тия нашите. Те. Да, те. Тия нашите. Да. Игра още един рунд. Докато гърба. Ей, после си отивам на ярти на света. Тук няма никой, ама тук ще има. На ярд обикновено си има. Само един терорист остана. Не изплашим това е. Тук с тия шапки негодни са плаша. Значи всеки с една и съща шапка. Оп. МК. МК без патрони, бе. На Б. Да. Там са насочване. Аз съм малко ще по бъни хопваме. Да, но 100 не става. Сега ще ме килнат. Осъзнавам го. Който стреля Няма ти дам бомбата, бе. Така. Браво. Аз ще пак към Б. Хакера. Кой е хакер, бе? Тия май не знаят. Викат на господин Повар, че е хакер. Къде е? Са е пеле. Не е САВП. Доста кръв му свалих. Сега остави... Точно в главата. Раса. Ако можеш да кинеш просто... Ей ти мечта на това САВП. Фу. Ръса. Няма. Това пише, че аз ти сме хакове. В момента снимам клип. Окей, ще му дадем никакъв проблем. Фък. Много ми лагва така, де. Бот съм си на CS, така че... Не го спамете в коментарите, знаем го и без да го спамете. Да. Доста време съм играл CS, така че... Добре. Само ти си жив, така че... Лошо начин. Оп. Его. И отзад. Къде?
Точно... Не, знам, че те си хвърлят гранати. Така че... Те голяма работа, ако искат ти бомби да фърлят. Аз съм долу, не ми пречи. Моя! Трима са. Фак, идва един. Идва още един. Идва и още един, май. Не, няма мога. Убил! Колко на колко си? 5 на 2. 5 на 2. Лошо съм. Зле съм. Супер гърл. Ако съм 5 на 0, ще е супер. Айде бе! Мале. Това ботско оръжие, мраза го. Аз пък с него само хето съм се научил да бия. Ей, смакс. Той е... Дали ще килне? 1v1, така че... Най. Както гледа нашия баламърник, Да. заминава си. Сега остави. Аз вземи емката, бе. Заложиха. В момента съм с 120 FPS. Не съм с 22. Аре, човек, давай, бе. Клей. Майко. Не знаех си. Майко. Аз имам къмба, така че... Аз ще пазах. За всеки случай, ако такива. С той е феймъс. Да има кой да убивам. Да, аз да ги изсушавам и ти да ги довършваш. Той какво фърли нашия? Изгубиш оръжието, тук. Влизаме. Влизаме, излизаме и ни убиват. Да. Така излиза. Умри, бе! Не мога го убия. Това мой, вече. Нямам патрони, бе! 25 на 90. Кой го уби? Направо му благодаря. Аз... Тя ако може малко помощ. Аз го килнах на моя. На 18 хъпа ме остави. Губя. Така е, браво. Ако не беше, да съм мъртъв. Долу е. Килнаха го. Къв той е, чак от тук хет му да би. С малко патрони. Аз отгоре по стълбичките отивам. На авто, отгоре. Демек на съта отиваш. Аз знам, не ги знам тия съта, къта. Значи сътато е тия стълбичките. Само ярд знам и това хикса, че е по средата. Съта е стълби. Тук долу заобиколива под нашата са под нашата. Искам в коментарите да напишете кой иска да играем CS, така че... Или кой има сървър и иска да снимаме в него. Аз имам сървър, ужас, убиха ме. Аз съм пътник. Спокойно, аз съм пътник. Мен ме гътнаха с граната, ето го е. Даже не ми да си стрелям патрона. И да, пишете долу в коментарите дали сме хакери, защото някои си мислят, че сме хакове. Даже по два сме, ако виждате. Аз съм си бот, така че... хакове не ни трябват. Само ги замижни очи ги бия. Да фък. Къде? На ярд. Единия си загина, а другия уби мене. Единия загина от теб, другият загина тебе. Да. Его, тук може да го видиш, ето Бейли. Аз съм той по те. Килна поне един. Той само спами. Само рекламира. Тия двама терориста и полицаи се бият. Видя ли? Къде? То супер гърл и зад него имаше един терорист, не зад него, ето виж.
Убиха го на терориста. Разминаха се и не се килха. Явно са фората. Да, говорят сигурно по скайп. Като нас. Скайп. Трябва да се направим фен скайп, между другото. Ето, виж. Супер гърл, виж. Аре, убий го, е! Ай, кил ли, бе! Фък. Его. Това като спектатор. Не, аз съм нагоре. Към Аз съм на- съдът. Аз съм на бето. Аз съм към съдът. Никой не е казвал да играем ярд. Да. Тъй, че иначе В ял. момента 12 човека играем, така че няма как ярд. Не може. Удя са, пето. Идва да ги мачкам. Гадно, че има камп метър, да си клекнеш някъде и да ги Айде бе! Къде той е? 9-5 съм рестартам. Къде той е? На... Слушам как някакви се бият. Ето го е. Тъпа мишка. Виж го Значи е. аз в момента ела с мене. Къде си? Към бето. Защото съм с пистолет да спестявам за такова за АВП. Аз ако стигна до Б, пак добре. Понеже отзад идват. Те добре идват, ама... Мамка му. Кина ме. Раса. Как ми го взе? Спести, ай стиза, аз с $90. И патрони може да си купа. Тук май има АВП в един. Слушай го как стреля с АВП-то. Двама на... Колко сте? Доста. Къде е оня? Двама на 4. Айде, наш... Виж ги, бе, виж ги. Този клип мисля, че стана доста дълъг. Спрете да го... Шо? Спрете да губите, бе. Дескърв му Да смъртна. гърбите, бе. Да, бе. Гърбите ли, мърбите ли? Килнах го на единия. Чакам... Двама са! Крий се! До 16 кръв. Остави да не ме кил... Как да е. Къде? И мисля това да е от този клип. Чакай да си направя последния фраг. Дай, там е, на малко кръв е. Готово. Така, абонирайте се, харесвайте клиповете, следете ни канала. И... какво друго? Пишете в коментарите колко голями про сме. Хората. И на как му беше името на Оноя? За как дет ни пише, че сме хакове. Не знам. Как да е? Ще прегледам клип. Така. Имаш нещо да казваш ти? Аз ли? Да, направих си един фраг още. Още един. Готово. Гледахте. Значи, мислим да снимаме скоро на... Коя поредица? Nexit или каква беше? Хекси, да е. Nexit, бе, същата е. Нали, Survival, който иска да снима с нас, да пише долу в коментарите. Ще снимаме на... На какво снимаме? Скоро може Снимаме да на снимаме на Самп или нещо такова. На Самп, Майнкрафт. Такива глупости. Да. За GT4 искам да питам, който може да ми инсталира и да намерим сериал код, да ми пише, понеже искам да снимам на GT4. Надявам се има и мултиплеер. Има. Може да снимаме с някой мултиплеер. Бе, умира, бе, нещастник. Това ти ли си е? Не. Не си ти. Аз ги покилвах така малко отзад.
Почваме, бе. Не му пуши така, бе. Така. Мисля това да е този клип. Аз бях в CSM G-Power. С мен беше Хаксор. Луца, бе, пе. Да, същия. И чао.